Здравейте! Днес ще направя видеоурок как трябва да изглежда една кифла. Или по-скоро как трябва да изглежда, как трябва да се държи. Затова, ако искате да разберете, гледайте. Здравейте! Значи сега да ви кажа, че най-важната стъпка винаги е акцента. Говориш така си, но сега си изляза от на майка си. Забравих думата. Така, за гледаш, все едно имаш, че и не момиче и там момчета. Сега, трябва да започнем към по-важната част. Гримуите. Взимаш една очна линия. Не. Обърках. Взимаш фондотен на мах фактор и почваш. Мажеш. След и бъркаш. Мажеш. Understand or not? I guess you're understand. So, продължаваш. Бъркаш и мажеш. Така. Трябва да запречеш като на свето такова бе, травопост бе. Почваш мажеш на бузите, най-важното е цвета на бузите да е различен от цвета на врата. След това, като се готови с фондотена, аз май още ще сложа, ама накрая ще видите резултата. Като си готова с фондотена, взимаш една спирала на буржу. И почваш. Да запречеш на она Михайла бе, дето те има мили, нали знаете коя? После да го пусна. И почваш, правиш дъга, хоп, гледаш ли? Тук задължително трябва да има много обем. Под веждите трябва да има много обем, момичета. След и бъркаш, продължаваш да слагаш дъга, хоп, дъга, и най-важното е да се бръкнете в окото. След и долните мигли никога не ги забрави. Дъга, хоп. Перфекшън, ма! Гледай колко съм красива, буцай! След това продължаваш да бъркаш и слагаш на другото. Дъга, хоп! Винаги и веждите отзабелява, и веждите. Така. Виждаш едната вежда черна, другата кафева. Перфектно. След това взимаш и почваш. Дъга. Едно. Перфектно, нали? Знам бе. Понеже в момента ми свърши по-светлия фондотен, взимат си от такъв с една часа, дето е на макса фактора, и слагаш на другата вежда, която е кафевата, слагаш фондотена. Трябва да изглежда се едно немаш вежда. Пък да имаш вежда, то напоследък с три вежди да се много е модно. Така. След това взимате черния модел, където и нямате уж вежда. Рисувате, ето почвате винаги от тук някъде, гледаш, че сега се ориентираме. От тук гледаш нагоре. И рисуваш една грешна посока. Ма то модно и с 4 вежди. Така че, колкото повече вежди имаш, толкова по-модерно. Така, взимаш от тук, драскаш една точка и тръгваш, рисуваш една вежда. Айде, чай да го отзеблим, да го нарисуваме хубаво. Нямам стрелка за молива. Грешна посока, мъцка. Тук е неогледално нещо, се бъркам. Така, гледаш ли? Дълго съм модна, нали? Ма чакай тук по-надолу. И с една голема чупка правиш. Чакай, не мога да се ориентирам. Една чупка. Сега, като сме готови с главните ефекти, взимаш очната линия на фурумара. И почваш. Затворяш окото и от тук една дебела линия. Отдебели, айде още. И цяло око да запълниш него. Ето го. Гледаш ли колко съм фешън, ма? Гледай сега колко съм. След това взимате другата линейка и почвате. Трябва винаги да са различни. Отдебеливаш ga
Сето и почваш отдолу надолу. Така. Отдебили ga, чули? След като сме готови, аз сега няма да правя моите вежди тънки, ма вие взимате една пнесета и почва да скубиш, докато не останаха 3 косама. 3 косма. 3 мъха, 3 мъха. Така, мъха. Сето и... Опа, не. Сето и взимат си едно червило. Ма на баба червилото розовко. И почват. Нали знаете на снимките как е? Ай, тъй. И почват се. Дъга, червило. Би се едно си такъв състезател, би се едно червилото ви е мотора. Дъга. Перфекшън, малко занасах наклон, ма то сега такава мода. И сега последните най-важните штрихи са косата, мили мои деца. Така, значи пускате косата. Гледайте сега колко съм фешън, нали? Сега ще стана още по-фешън. Значи косата винаги са отделя на 2 части. Лява и десна. Взимате един кичур от десната страна. И взимате едно гребенче, такова, дето отдолу има едно тъненко. И почвате. Дага. Не. Тук отпреди аз бетона мой вече топиран. Взимате отзади коса. Почвате дага. Така, перфекшн. Гледаш ли колко е фешн? И почваш дага. Дага. И так, дага. Аз замесах много хубаво, бе. Вай, давай! И почваш дага. Ете. След това взимаш 2 лак за коса. 2 лак. Не, първо пената, ама пената. Не знаеш на кого прилича тази пена, мръсницо. След това взимат си и сагат си шепата, ма. Църкаш. Гледай. Толкова. Вижте едно, те имаш топка, ма. И те, почваш. Взимаш и почваш. Дага. Така, въй перфекшн съм. Мани не мога да се позная. Въй, дали. Така, след като направите вече косата перфектна, виждате ли колко е хубаво? Виждаш ли? Църкаш още пяна. Още много пяна трябва. И почваш. Ете, отзади напреди караш косата, момичета. Отзади напреди. И почваш да ga правиш на гнездо. В момента има една такава голема мода, тип гнездо. Така, после ще покажа и сенките как да сложите, но първо да направим косата. Църкаш още. Накрая правиш жап. Адзе готово. Перфекшн. Сега, взимате един лак за коса. Той после ще го направим. Взимате един лак за коса, обръщате косата и пръскате. Сега ще ви покажа ефекта. Много съм сексуална! Вай, пък ще се стреснах, като се видя. И така. Сега ми бъзде. Как трябва да изглежда? И да кифла. И така. Надявам се този клип да ви е харесал. И не забравяйте повече сенки друга път. И надявам се този клип да ви е харесал. И ако ви е харесал, дами и господа, оставете долу един коментар. Фулурса. Кой беше думата, бе? Последвайте ме в ютуба. Ако искате да ме видите много повече фешън снимки в фейсбука, напишете Ники Снимпсън. Аз долу ще туря един линк. Така, ако ви харесвате, коментирайте, последвайте ме, а пак другия път, друго видео. Довиждане, мои приятели! Айде, чао! Вървих и да кажа, че този клип, дами и господа, се посещава на 2 мои много големи фенки. Едната е Стефани Едуард Стайлс, а пак другата Мария Тодорова. Аде сега, довиждане, дами и господа, идете у вас, сирете и пак после са обисете. Аде, чао!